Топ 5 видеоклипа, които изглеждат истински, ама не са. Клипове. Кой не гледа клипове? В YouTube, в TikTok, в Instagram. People, забравяй Pornhub. Да, и там също. Бе, всички гледаме клипове. Аз, ти, съседа ти, даже баба ти си пуска клипове. Ама днес ще разгледаме клипове, които измамяха цял свят. Да, милиони хора си мислят, че този клип е реален. Колко са тъпи. Аз не съм към това чо. Е, добре, хайде, аз повярах. Преди да започнем, хора, оставете шибения си лайк, наистина оставете го, защото много ми помагате. Абонирайте се за канала, споделете го и да започваме. Номер 5. Торнадото. Група от приятели пътуват с кола, ама виждат едно торнадо и какво правя? Отиват на безопасно място да се скрият, това, което би направил всеки нормален човек. Еми не, те са гангстери и отиват към торнадото. Защо пък да не? Всичко за гледанията. Вижте го колко е прост. После бяга от торнадото, оживява и го споделя всичко в YouTube, за да спечели някои доларче. В крайна сметка се разбира, че клипът е фалшив. Всичко това е било монтаж. Ето сега разбираме, че не всичко, което се показва в интернет, е истинско. Номер 4. Голям скок. Това е един легендарен клип в интернет. Защото е клип, който помага на човечеството? Не, защото е екстремен и много опасен. По закона на физиката, това видео е фалшиво. Може да направиш голям скок от водна парзалка, ама чак пак да паднеш в басейна, да прекусиш толкова голяма дистанция и от първия път няма как. Всичко това е било реклама за Microsoft и вижте за какво го казвам. В края на водната парзалка има надпис, в който има един линк. Ако го провериш в Google, ко става тука. И още едно доказателство. Когато човекът скача, не си личи въжето? Не! Номер 3. Орел отвлича дете. Аз предвярвах, че този клип е реален. Това се случва в един парк в САЩ. Всичко спокойно, всичко нормално, докато Орел не се опитва да отвлече детето, ама не успява. Бати тъпя Орел. Първоначално този клип излезе в много вестници и новини и всички хора повяраха на самата новина. Даже и аз. Бах ти глупака. Този клип е създаден от някои учени от училище за анимация 3D. Номер 2. Да бягаш върху водата. Мъж, който е способен да върви върху водата, единствено използвайки тези обувки. Толкова вълнуващо, толкова яко, ще си кажете, направо си ги поръчвам. Така да прикусим всички морета, океани, ама не бързайте, приятели мои. Този клип е фалшив. Да, както чухте, фалшив е. Знам, че сега ви разбих мечтите, ама всичко това е рекламна лъжа, за да промотират обувките. Най-забавното от клипа е човекът, който обяснява нещата. Глупак такъв! И после качват клип, разказвайки истината, която разби мечтите на хиляди деца, които искаха да прекусят моретата. Номер 1. Дивата светкавица. Клипа започва много добре. Какво виждаме тука? Да, щом има гъс или циси в клипа, гледанията са осигурени. В този клип има една двойка, която отива на морето да сурфира. Не знам на къде отиват, като виждате какво е времето. Да, това е логиката на хората. О, това е много опасно. И дава гледания, да го направи. Всичко нормално, всичко спокойно, докато... И това е да живееш на ръба. Не разбирам какво казва този човек, ама със сигурност не е хубаво. Ма чакайте малко, къде е гаджето на човека? Майната на приятелката ми, аз си отивам. Това е любовта. Ама наистина клипа е фалшив. Светкавицата и шума са добавени. Те са били актьори и всичко това е било подготвено, освен времето. Еми, надявам се клипа да е харесал. Ако е така, може да оставите един палец нагоре. Наистина, хора, оставете един палец нагоре, защото помагате наистина на този клип да се разпространи повече в YouTube, защото колкото повече лайкове има този клип, повече ще се разпространи. Така също така, моите се абонирате на този канал. Отдолу имате джерен бутон на цвети, когато стане сив и така да направим по-бързо 110 000 абонати. Също така, може да споделите този клип с ваши приятели, така и те да видят този клип и този канал като цяло. И ще съм ви много благодарен, защото разпространявате канала. Ако искате да споръчате ефския слушалки, еми отдолу в описанието имате един линк. И преди да завършим този клип, искам да ви покажа кои са победителите на раздаването. Ето и тук ще ви излиза. Свързах се с победителите преди 2-3 дена, така че ако не ми отговорят до една седмица, еми ще има нови победители, така че който не ми отговори, еми за съжаление не печели нищо. Еми, това беше клипа, хора. Ще се видим в следващия клип. Бай!